Разбираме, че има така леко премеждане на магистралата. Какво е настроението? Кажи, какво се случи всъщност? Имаше някакъв проблем с автобуса, но нищо сериозно. Пристигнахме, това е важното. Няма пострадани тем подобни, така че няма проблем. Амбицията, с която заминавате за Турция като лидер в класирането, по-голямо самочувствие, така усещате ли го в себе си? Нормално е това да ни дава самочувствие, така, понеже завършихме първи полусезона, но отиваме с цел да се подготвим по-добре и да се представим още по-добре през настоящата година. Мина първата част от подготовката, как е усети ти, така доволен ли си от това, което свършихте тук в България? Абсолютно, нямахме толкова много време тук и за тренировки, но мисля, че така направихме хубава първа част от подготовката и сега отиваме да, още по-добре да се подготвим с няколко мачове и така. Аз малко късно се включвам, с какво настроение се потапаш в този лагер ти и с отборниците? Така, добро настроение. Отиваме да се подготвим добре, най-важното е да няма контузии и дай Боже да се представяме по-добре през настоящата година. Червена България тръпна в очакване най-после за титлата. Мислиш, че вече сте и лидери, крайно време, най-сетне ще се случи това да го постигнете? Всеки един от нас го иска. Рано е да се говори за титла, защото има толкова много мачове, така че ще дадем всичко от себе си. Надяваме се да най-после да я спечелим, но не мога да обещая от сега. Обещавам само, че ще дадем всичко от себе си.